Кучетата не говорят, но общуват постоянно. Ето какво ни казват с тялото си. Ако пък имате котка, влезте в профила ни и изгледайте видеото за езика на тялото на котките. Нека видим какво казва кучето с опашката си. Отпусната средно вдигната опашка, която се клати спокойно. Кучето е щастливо и ти казва: радвам се, че сме заедно. Опашка, прибрана между краката, показва страх или несигурност. Кучето казва: не ми е комфорт. Изпъната високо опашка, която се движи бавно, показва, че кучето е на щрек. Може да се опитва да разбере ситуацията или да пази. Приближи се внимателно. Широко кръгово размахване като хеликоптер. Това е чисто щастие. Кучето ти е във възторг. Продължаваме с очите и ушите. Мек поглед и бавно премигване показва доверие и обич. Кучето е щастливо и спокойно, че е с теб. Ушите напред означава любопитство или внимание. Нещо е привлякло интереса на кучето и той е на щрек. Ушите назад показва страх, подчинение или напрежение. Време е да му покажеш малко спокойствие и сигурност. А пък може да показва вина, че е изял чехли. А какво говори тялото му? Отпуснато тяло, раздвижена задна част показва щастливо, уверено и спокойно куче. Обърнато по гръб показва доверие и подчинение, но не винаги означава почеши ме по корема. Наблюдавай и опашката, и изражението. Предна част долу, задницата горе. Това е класическа покана, която казва: хайде да си поиграем. Следва ни за още кучешки видеа. Ние сме приятеля на най-добрият ти приятел.